ушам в първи училищен ден. Ученически униформи, прашки сутиен. В коридора са се чули какво правят с двете нули. Пак някоя ученичка държи трудните матури. Оценки слаби, даскала на мусен. Саминки са с габи, държи изпита си устен. Потруди се доста за отличната оценка. Даже да е проста, ще му е лична асистентка. Тази година не мине без родителска среща. Бащите очаровани от учителка гореща. Как бавно се навежда и всеки я заглежда. А всяка се прогърниво, главата си свежда. Но цял кълбо отпрежда, отдолу се показа. И всеки да я гледа, много бързо се отказа. Всеки взе да вдига врява и да кряска. Май на тази мацка и трябва кола маска. Училище любимо и незабравимо. Училище изгнило и непоносимо. Спаска е нашата учителка любима. Оня те начина е бяха прегнали трима. После цяла дружина направиха и входно. Глътна си граматиката, но гледаше спокойно. Написа толкова шестици, че чак изгуби бройка. Но ето вижте стойка, тя се радва и на тройка. Дори пусна штори и прожектира презентация. Но някакъв накрача и направи избушлация. Химичен материал в нейната е проветка. А след 9 месеца ще напъва на кушетка. Не бе красива гледка в този час по астрономия. Пуснаха млечен път, даже в космоса на Глория. Стола някаква гола дава дресяните закуски. Сложиш трудела си между задните и пуски. Завърших, даже по-успех да бях последния. Задоволена директорка е равна на стипендия. Училище любимо и незабравимо. Училище изгнило и непоносимо. When reasoning fails, force prevails.